Приятел ти иска съвет. Глупости на търкалета. В джунглата няма приятели. Има хищници и плячка. Имам нужда от твоя съвет означава имам нужда да ми кажеш, че глупостта, която ще направя, е гениална. Твоят приятел не търси решение. Той иска валидация на собствената си посредственост. Да даваш съвет безплатно е признак на финансова импотентност. Истинският хищник не раздава съвети. Той издава фактури. Запомни, приятелството е социалният данък, който плащаш за илюзията, че не си сам. Аз съм е единствената истина. Всичко друго е пейзаж. Питат ме какво има в чашата. Нищо, което един тревопасен би разбрал. То е за тези, които създават потока, а не се носят по него. Имаш ли капацитета да го понесеш? Или ще караш на чай от лайка? Линкът е в био.